Бях шофьор на такси, карах си москвича из София да си храня двете деца. Бях си създал групата вече, свирихме по мазета и гаражи и падна Берлинската стена, падна Тодор Живков, бях най-щастливият човек и продължавам да съм. Затова нещата потръгнаха лека по лека. Преди промените времето беше спряло за мен. Аз му казвам, не му казвам, аз казвам безвремие. Онова безвремие, в което работниците, най-популярната поговорка сред работниците беше: те ме лъжат, че ми плащат, аз ги лъжам, че им работим. Онова време, в което ние като ученици се бунтувахме против системата, но не смеехме, защото знаехме, че който много говори, изчезва и го няма никакъв. Онова време, в което веднъж ме прибраха за това, че залепих некролог на Джон Ленън на центъра на София, без да се смятам за репресиране или нещо такова, но уния времена, в които нямахме никаква свобода, най-сетне разбрах, че лека по лека ще си отидат. И това го прочетох в очите на управляващите тогава, когато ги видях по телевизията, когато се разделяха с техния вожд и учител Тодор Живков. В очите им имаше страх и аз бях най-щастливият човек. Това ще запомня тези времена. Добре. Значи, при мен всичко е музика. Аз, така да се каже, излязох на политически митинг, но този митинг беше за смяна на системата. Този митинг беше да счупиме решетките, да скъсаме веригите и аз лично съм имал възможност да се облагодетелствам от политиката или да стана, например, библиотекар в Българския културен център в Виена. На някаква заплатка. Не. За мен всичко беше да разчупим нормите, да станем свободни. Оттам нататък политиците да му мислят да ги избираме на избори. Нямаше избори. Комунистите са дошли на власт, избили са си опозицията, със съветската армия отзад зад гърба, а сега няма. Съветската армия и нея няма, фалира отсекъде и ние сме свободни да избираме, имаме право на избор. Избираме си по някой път някакви там не съвсем прекрасни хора. Обаче това е избор. Какъвто избор, такива са политиците. Малко се увличам, като мен спитвате такива неща. Първо аз излязох пред хиляди хора, които искаха да ме носят на ръце. Аз станах техния герой само с една песен, която изляза от сърцето ми. Между другото, има една касетка на СДС. Тогава СДС беше Съюз на демократичните сили, които поеха нещата. Моята песен нямаше в първата касетка. Аз им я подарих чисто така от сърце. След това те си поръчваха така. Имаха, например, 45 години стига. Това са ни песни, които по-така старото поколение ги помнят. Но те си бяха поръчани от СДС, в което няма лошо, но и всяка партия си поръчва песни. Аз не участвам в тези песни. Аз си бях с моята си песен комунизъм си отива и до ден днешен съм си с нея. И това повлия на моята известност. Аз станах известен. Хората ме носеха на ръце, защото те искаха да чуят това. Те искаха да чуят тази песен, че комунизъм си отива. Повярваха в това нещо и аз съм си свършил работа като музикант. Нашата функция на музикантите е да повдигаме духа на хората. Да им дадем сили да повярват в живота си. И аз си свърших работа. Това, че комунизма не си е отишъл съвсем, не е мой приоритет. Значи, първо очаквах да има банани по магазините и цветни снимки. Обаче, след това се случиха много други неща, лека по лека. И човек свиква, човек забравя какво е било. Човек забравя, че нямаше нищо по магазините и че имаше едни купони, които ни даваха днеска може да си купиш 2 кисели млека, утре едно кисело, едно прясно. И аз съм събрал едни стотинки, точно, и съм на опашката и вече е 90-та година и вече съм изгрял с китарата и по едни, дори нямаше радио тогава, имаше едни радиоточки.
Една говорителче, с което можеш да го пускаш и да го изключиш. И какво ти пусна това? Имаш едно радио и ти го пуска това радио. И аз чувам по радиото тази вечер в Хоризонт на вълните на младостта ще гостува идолът на тинейджерите, Васко Кръпката. И аз станах идол на тинейджерите. Yes. И ми идва реда да си купа 2 млека с купона, който имам. И с стотинките, които съм си събрал, точно за 2 млека. И продавачът каза, но днес даваме млякото и за утре, защото утре няма да работи магазина. И аз имам 2 купона, но нямам парите да си купа млякото за утре. Но нали съм идол, така чисто сърдечно, така се обърнах и подарих 2 купона на следващия човек. Ето ви 2 купона от мене, нали, така. Не се става лесно, известен музикант. Трябва да държиш на много неща, да не се предаваш. От тогава изминаха 30 години. Ако предполагам, че ме попитате за някаква разносметка, имам 18 издадени албума, 2 песни в учебниците, 5 песни в библиотеката на Конгреса на Съединените американски щати. Сбъднаха се, има банани и цветни снимки навсякъде. Сбъднаха се много неща, които не съм и очаквал. Това да имаме право да пътуваме по целия свят, това да влезеш в банка и да кажеш добър ден, искам да си купя канадски долари или швейцарски франкове. Не съм очаквал, че сина ми няма да ходи задължително в казармата по собствено желание. Ако искаш в казармата, отиваш, даже получаваш пари за това. Не съм очаквал, че няма да има мито за западни автомобили, който тогава беше табу, имаше само москвичи и лади. Много неща се случиха, но основното не се случи. Не се събудиха хората. Достатъчно не се събудиха. Явиха се приспивачи много бързо. Явиха се хора, които им вмениха чувството, че за неосъщественост. Вмениха им чувството, че нищо не става, че е зле, че едно време едва ли не било по-хубаво. За съжаление това не се случи, но аз вярвам, че лека по лека ще се случи. Има будители в тази държава, вярвам. Не само приспивачи. Най-голямото ми разочарование е точно това, какво се случи в душите на хората. Душите на хората се сведоха до това, кой ще напълни повече колички в метро и в Лидъл. Душите на хората се сведоха до това, кой ще кара по-лъскава кола. Посланията на голяма част от песните, които се популяризираха, бяха такива за Ферарите и за не знам си какво. Янка Рубкина, Валя Балканска отиде на духа на заден план в един период. Но в момента има завръщане. Аз вярвам в завръщането на истинските стойности в тази държава. Вярвам. Това е хилядолетна България. Не може така лесно да бъде затрита. Искам да имам законност. Искам да има повече правилно паркирани коли. Искам да има наказания за онези, които ходят с високо вдигната глава и имат по 2-3 висящи дела за убийства. Искам честните и достойните хора да ходят с малко по-вдигнати бодро изправени глави, да не са унеправдани. Иска ми се младите хора да имат малко по-позитивно отношение към живота си, да си го обичат и да си обичат Българията. И искаме се младите хора да оценят това, че могат да пътуват, да отидат, да обиколят света и да видят и да се научат там да работят по западен стандарт. За да имаме западен стандарт, трябва да се научим да работим по западен стандарт. И да чистим, и да поддържаме и така. Това не се иска. Първо да научат английски. Да не ни излагат там като разни барековци, не знам си какви. И другия къв беше Слави Бинев, дето беше в Атака, после в
ДПС и не знам си кои. Искам малко по-честни политици, защото вярвам, че не всички политици са маскари, както е казал Байганьо. Вярвам, че Алеко Константинов е измислил Байганьо точно за да усмее тази черта на българина да слага всичко под един знаменател. Вярвам, че има свестни хора навсякъде и не си иска по-свестни, по-честни, по-достойни хора да влязат и да отидат да ни представляват в Европейския парламент, но това зависи от нас избирателите. Имаме и за последните президентски избори, и за всички избори. Аз винаги съм имал една интелигентна алтернатива и винаги съм гласувал за по-интелигентни, по-чисти хора и те почти никога не влизат. Разбира се, само ако на първо място не стои кариерата. На първо място трябва да стои България, свободата и чак на трето място да стои кариерата. Това е много важно. Кариеристите не са ме любими. Последно, от цялото си сърце и душа искам да ви кажа това. Дръжте се за блуса, рок-н-рола и джаза. Ще бъдете вечно млади. Благодаря много.